Категория видеоклип с най-добра операторска работа. Номинации за: Агресия – Райн, оператор Румен Атанасов. Безумна любов – Емилия и Нидал Кайсар, оператори Петю Картулев и Николай Нанков. Безумна цена – Иван, оператор Йордан Петков. Губяте бавно – Герганов, оператор Николай Скерлев. Утре късно е – Магда, оператор Николай Скерлев. Винаги съм се питала кое е по-важно за един оператор. Да има точна ръка, сигурно око или богато въображение. Отговорът на този въпрос може и да научим от Темелко Темелков.